уважаеми господин заместник министър на културата на Република България, уважаема госпожа областен управител на област Хасково, уважаеми господин кмет на община Боюкърщаран, Република Турция, уважаеми господа кметове на общини в Република България, уважаеми дами и господа директори на театри, уважаема госпожо председател на Общински съвет Тополовград, уважаеми гости, уважаемо жури, скъпи приятели, участници във фестивала, уважаеми съграждани, почитатели на театралното изкуство, благодарим на всички, които участваха в фестивалното шествие и извървяха символично светлия път до 28-то издание на Международния театрален фестивал Велко Кънев. Тази година в шествието участва Гайдарски оркестър към Национално училище за фолклорни изкуства Филип Кутев, град Котел, ръководител доктор Даниил Енчев. Международният фестивал на любителските комедийни театри, пантомима и сатира Велко Кънев, Тополовград 2025 откриваме с тържествена церемония. Чест за фестивала и Тополовград е, че церемонията уважи вице-президента на Република България госпожа Илияна Йотова. На фона на музикалния мотив, символ на фестивала, ще се издигне флага на Международния театрален фестивал Велко Кънев. На Международния фестивал на любителските комедийни театри, пантомима и сатира Велко Кънев. Празника ще ни поздрави заместник министъра на културата господин Ашот Казарян. Заповядайте. Уважаема госпожо вице-президент, уважаеми народни представители, уважаеми представители на местните власти, уважаеми гости от Турция, госпожи и господа, от името на министъра на културата господин Мариан Бачев, от мое име, моля приемете нашите искрени поздравления за началото на 28-о издание на Международния фестивал на комедийния театър, пантомимата, сатирата, която се провежда с подкрепата на Министерството на културата и Национален фонд култура. Този празник на сценичното изкуство не е просто емблема на прекрасния Тополовград. Той е поклон към великия български актьор Велко Кънев. Тук идват участници от различни краища на България и от чужбина. И бих искал да изразя моята признателност към Изпълнителна агенция за българите в чужбина
към Съюза на артистите в България, към Съюза на народните читалища, към община Тополовград, към Народно читалище Свети Кирил и Методий 1894 и разбира се към всички наши съмишленици. Бих искал да пожелая на участниците успешни изяви, на журито да бъдат обективни, мъдри в своите решения, а на вас, зрителите, да получите много незабравими емоции. И нека това да бъде дом на смеха. На добър час! Благодаря. Добър вечер, скъпи жители и гости на Тополовград. Уважаемо ръководство на читалище Свети Кирил и Методий, уважаеми господин заместник министър на културата, уважаеми колеги народни представители от парламентарна група Има такъв народ, уважаеми представители на местната власт, скъпи приятели, благодаря ви за тази огромна чест и истинско щастие отново да бъда сред вас, отново да ме наградите с тази велика чест да бъда патрон на този невероятен фестивал. За 28-ми път Тополовград, тази перла в южната част на страната ни, ще отвори своята гостоприемна душа за едно от най-големите изкуства на света, за магията на театъра. За театъра, в който се смеем, в който роним сълзи, в който има любов, в който има мъка, в който има тревога, в който има щастие и всички онези чувства, на които е способен само човекът. Но този фестивал е важен и с нещо още по-важно. Чрез него великият човек Велко Кънев, този невероятен български талант, продължава да живее и след смъртта си. Той е сред нас винаги в тези септемврийски дни. И сякаш ето тук, в тази зала, срещаме неговия леко присмехулен поглед, оценяващ, самоироничен, но изключително топъл, с голяма любов към България и към нейния народ. При живе Велко казваше: за един артист не е важно само да се появи на сцената, да се представи. Важно е да покаже какво е отношението му към света, защото професията на актьора е мисия. Мисия, която дава послания. И великият Велко ни завеща посланията, които извираха от душата му. С голяма любов към хората, с голяма любов към българската култура, към актьорите, към театъра. Уважаеми дами и господа, на това издание на театър, на фестивала, има много участници от България. Има и много, които дойдоха заради Тополовград, заради традицията, заради името на този наш блестящ актьор. Още веднъж този фестивал показва, че е България там, където се говори на български език, където се знае българската литература, където се цени българската култура. И тази година не можаха да дойдат представители на нашите общности зад граница, но идвайки вчера от Тераклия, от Молдова, изпратиха поздравленията си към вас с твърдото обещание, че следващата година ще са непременно тук, защото обичат Тополовград, така както обичат и родните си места. Тази вечер ще имаме една чудесна постановка за начало. Тя се нарича Лунатици. Не случайно. От един невероятен драматург, от Кен Лудвиг. Ще се говори много за Негово величество театъра. Ще се говори за слугите на театъра, актьорите, които го правят. Ще се говори с много любов за роли, за герои и за тази магия. Искам да поздравя всички, които направиха възможно организацията на този фестивал. Уважаеми колеги, зная колко е трудно в тези години да направиш тази организация, да не прекъсваш традицията, защото тя е чакана, защото действително е емблема не само на Тополовград. Следващите дни
Почти цяла седмица Тополовград ще бъде столицата на комедията в България и всички са за тренда, които могат да дойдат тук, да гледат, ще чакат постановките. Искам да чуя, скъпи дами и господа, вашите наистина искрени аплодисменти за Райнак, за господин Трифонов, за всички, които направиха така, че да видим тази фестивал. Ще кажа и още нещо. Не случайно тази година фестивала съвпада с тази паметна дата 22 септември. Деня, в който преди 117 години България обявява своята независимост. Ще кажете, къде е връзката между тази история и днешния фестивал на комедийния театър, на сатирата, на пантомимата? Връзката е пряка, защото само един свободен и независим човек може да прави изкуство, може да създава сърцете си и най-важното, може и е разбрал голямата и извечна човешка приказка за доброто и за злото. А в пиесите на театъра винаги побеждава доброто. Това е пряката връзка, която аз намирам с днешния празник. Но ако се върнем 117 години назад и си зададем, уважаеми дами и господа, тази вечер въпроса, дали сме поне на нивото на тези хора, които тогава извоюваха независимостта на България, дали имаме достатъчно от тяхната сила, ако щете дързост, ако щете провокация, изправили се срещу толкова могъщи сили и империи, за да защитят едната българска чест, единението и обединението. Да, те са били не по-малко различни, отколкото сме ние днес. Но пред тази голяма цел, пред тази голяма идея всички са били равни. И ръка за ръка успяват първо със съединението, а няколко години по-късно и обявяването независимостта на България. Don't